Здравейте хора, аз съм Биби, съм 121 и днес ще игра на Critical Ops. Само да ви кажа, дръпте един лайк за моите клипове и не забравяйте да се абонирате за моя канал. Еми днес ще игра на Critical Ops, ще видим колко най-много убийства ще направим. Нека малко имам проблем с интернет. Я! Мисля, че бъде. Да, аз преди той с пистолета го убих. Я? Да, убих двама. Уау, хора, видяхте ли как съм с снайпера? От е пак двама. Там един на моста и другия как сам как ми дойде до мен и аз го тепах. Уау. Добре, взема снимка. Така. Нямам пари за пистолет. Опа. Извинете много хора, но просто много голям бук. Бува ми доста интернета. И едва успеем поне да убия един двама. Добре, то го видим.
повече за сега. Хора, то го убихме. Ето, пробиваме с снайпер. Добре, хора, те пакме той. Добре, ще с убийство. Ну, сега завършите. Така. Добре. Smoke grenade!
Добре, хора. Беше това. Хора, надявам се ви харесал този клип. Само ми кажа, дарете един лайк за моите клипове и не забравяйте да абонирате за моя канал. И чао!